Що се касае социалните услуги, навсякъде трябва да се компенсира. Етнографските центрове, тези четири, които имаме в Търново, в Добрич, също се погрижете с министър Ананиев. Намерете формула, с която да ги подпомогнете, тъй като това са толкова ценни за хората, за туризма, за места, а в същото време сега, когато е криза, няма нито ученическите групи, нито студентите, нито пък и чужди туристи, които да отиват, така че да ги запазиме в цялост, пълната им цялост, за да може, когато отмине тази епидемия, да можем пак да им се радваме. В момента тече раздаване на 470 000 пакета храна за 470 000 домакинства, 23 кг са с 16 хранителни продукти, заедно с Българския червен кръст. Върви също топли обяд и патронажната грижа за всички, които са възрастни, с хора с увреждания, карантинирани. И до края на месеца ще стартираме и процедурата за топли обяд и за патронажната грижа за следващата година. Топли обяд ще обхване около 40 000 души, а патронажната грижа също още около 45 000 души. Като за топли обяд 40 милиона сме отделили, а за патронажната грижа и за COVID стандарт за общините 85 милиона. Като този COVID стандарт за общините се отнася до социалните услуги. Всички социални услуги ще получат средства за дезинфектанти, предпазни средства, включително ако се налага да се карантинира персонал, да се командирова персонал от едно населено място в друго и за допълнително материално стимулиране за хората, които работят в домовете за стари хора. За момента от 16 000 души потребители в домовете за стари хора и хората, които са с деменция, с различни увреждания, около 900 са тези, които са заразените. Поддържаме и стремим се да поддържаме ниски нива, доколкото е възможно, така че този COVID стандарт ще ни донесе тази възможност. Отделно вчера с Европейската комисия се разбрахме, заедно с колегата Жени Начева от здравеопазването. 120 милиона още ще има допълнително за лекарите по 1000 лева, за да продължиме да изплащаме тези възнаграждения, които трябва да се плащат на медицинския персонал. На медицинския персонал изцяло, така че общо на практика през европейските фондове 240 милиона лева ще са тези, които ще отидат до лекарите. В момента, господин премиер, в страната се наблюдава повишено потребление на някои медикаменти, както на болничния пазар в лечебните заведения, така и в аптеките за гражданите. По отношение на болничния пазар сме създали логистика за осигуряване на допълнителни количества медикаменти, а именно миорелаксанти, нискомолекулярни хепарини и антимикробни препарати, парентерални форми. Поддържаме почти денонощна комуникация с притежателите на разрешенията за употреба в страната, доставчиците, създаваме логистика за преместване на медикаменти от едно лечебно заведение в друго лечебно заведение при необходимост с оглед задоволяване на повишените потребности от тези препарати. Нямаме на национално ниво недостиг на нискомолекулярни хепарини на миорелаксанти. В момента сме създали организация за внос на допълнителни количества от тези препарати на територията на България. В търговската мрежа, в аптеките за гражданите се наблюдава повишено търсене на антимикробни препарати, по-специално на антибиотици за лечение според гражданите на COVID. Пак да подчертая, антибиотиците, когато се пият безразборно, водят до тежки последици за обществото след време. Днес от складовете на антибиотика АД в Разград ще бъдат освободени голямо количество антимикробни препарати и антибиотици, които всички търговци ще разпространят в търговската мрежа. Пак апелирам българските граждани да спазват стриктно указанията на лекарите, да не се презапасяват с лекарства, защото това създава трудности за осигуряването им навсякъде в страната. И разбира се, да не започват самолечение с антибиотици, без то да е предписано от лекар. По отношение на специфичните препарати, които използваме за лечение на
в терапевтичният алгоритъм за лечението на пациентите с коронавирус и по-специално препарата Ремдесивир. На територията на страната в склада на Булбил имаме около 3000 опаковки. Там сме създали денонощен режим на работа. Денонощно имаме дежурни екипи, които снабдяват лечебни заведения в страната там, където трябва да се започне спешно терапията, като предварително сме създали организация всички районни здравни инспекции да разполагат с определено количество, което да е запас, за да може да се стартира веднага терапията при пациенти, които имат нужда. Направили сме и допълнителна организация. Дозите, които са от Ремдесивир за месец декември, сме предвидили да ги изтеглим по-рано, преди края на месец декември, както е по предварително утвърдения график, за да можем да задоволим нуждите на всеки един български гражданин на територията на страната. Бюджета между първо и второ четене? Ние наистина се намираме в етап на приключване на държавния бюджет за 2020 година. Това, което искам да заявя пред вас, е, че нашите усилия в приключването са изключително изцяло насочени към осигуряване на необходимите средства за справяне с пандемията от COVID-19, в това число социални, здравни и икономически мерки. Това ни е приоритет в приключването за тази година. Искам пред вас да заявя, че това, което излезе в средства за масова информация, че има някакво противопоставяне между получаването на 15% увеличение на заплатите на работещите в системата на МВР и родителите на деца, които получават детски добавки, не е вярно. Необходимия ресурс за увеличаване на работните заплати в системата на МВР бяха осигурени от преструктуриране на разходите и трансферите по централния бюджет. Високо ценим работата на българските служители в Министерството на вътрешните работи, затова в най-голямата световна, икономическа, финансова, здравна, ако щете и политическата, като гледате в Съединените щати, че още не се признават президентски избори, 15% увеличение на заплатите. Така че, да, не са 30, както в някои от другите организации, но първо, там бяха много ниски заплатите, не бяха увеличавани от години и затова го направихме лятото за тях. Върви ли добре икономиката до година, ще компенсираме и колегите от МВР, това могат да бъдат сигурни. Така че сега тези няколко месеца просто трябва да преодолееме тази криза. Защото всеки ден, това, което министър Ангелов казва, струва пари. Огромни пари. Виждате, над колко милиона, стотици милиони отиват в здравната система. Тези лекарства, за които говорим, всичките допълнително се плащат. Детските, за които говорихме, решихме да се върнем на стария вариант по проста причина, че навсякъде ни критикуваха, че децата на заможните родители ще получават и те тези 40 лева надбавки. Затова се върнахме на стария вариант, мисля, че справедлив, точен и той няма нищо общо с полицаите, нищо общо с служителите на МВР. Така че не ги преплитите двете неща, защото първо не е честно и второ не е красиво. Ангел, с болниците, с всеки един доктор, с всеки един ръководител на болница, провеждате разговор внимателно и колко легла имаме в болничните ни заведения. 46 000 за активно лечение. Значи имаме 46 000 за активно лечение. Така че като държава с болнични легла ние имаме огромна база. Намерете всички необходими, но внимателно, с убеждение, спокойно. И затова трябва да се съсредоточите върху хората с съпътстващи заболявания, хората, които са в тежка форма. Те да влизат в болница, към тях всичките тези най-модерни препарати, които в момента казват, че помагат. Ние нямаме лекарство за лечение. Това трябва да обясняват. Комбинацията и действително тук разчитаме на майсторството на нашите лекари за всеки един пациент да намерят най-доброто, с което да го дигнат на крака и да го върнат на производство. Цяла Европа бележи огромен ръст в момента. И ние няма как и да затвориме границите си между държавите, така че една държава да остане
изолиране. Убеден съм, че така както в момента работиме, максимум подкрепяме, икономиката работи, да, на по-бавни обороти, но в всички сектори, които от хоум офис или домашни условия, мерките и най-важното, което е, да бъдат спазвани. Градският транспорт без маски. Вече убедиха се. Виждате, днеска имаше репортажи в Япония. Роботи следят дали носиш маска. И с Мангъров дори съм се разбрал. Маската е нещо, което пази. Градски транспорт, магазин, на обществено място. Сега да речем и срещу фините прахови частици. Също пази. Ако не се налага, не се събирайте на обществени места по много хора, по-уединено, по-малки групи. И ние бяхме единствената държава, която напълно пусна туризма лятото, за да освободи психическото напрежение, натрупано от предишните затваряния. Март месец, април месец. Да напомня. А представете си тогава, ако бяхме започнали да разкриваме отделения в болниците. Какво щяха да говорят тогава? Добре, че без да шумиме, имахме тази подготовка с защитните облекла, с респираторите, с медикаментите, с поръчките за антигенни тестове, ваксините поръчахме още тогава, август, септември. И сме на 100% солидарни с усилията на Европейския съюз, на Европейската комисия, и за това сме във всички списъци, в момента в който се намери ваксина и се одобри ваксина, да сме равноправно и солидарно снабдени съответно с нея. Поддържаме ежедневни връзки с Европейската комисия на всички нива. От министър на здравеопазването до вице-премиера Дончев и всеки министър по съответната си сфера. Нещо повече, по моето предложение, което беше възприето от Европейския съвет, си спомняте, доцент Кунчев с всички държави членки определиха или своите държавни инспектори, или най-добрите си професори или учени в тази именно пандемия, и там също се провеждат тези срещи и се обменя ежедневно мнение по темата как се лекува, колко да се тества, с какво да се тества, ваксините и начина съответно на доставки и разпределение след това. Хубаво е, Ангелов, от сега да се помисли в деня, дай Боже да е по-скоро, в който имаме ваксина и се достави в България, начина по който ще бъде ваксинирано населението. Първа линия, кои, как, защо и къде и от кого. Сега е времето да помислите точно за това. След един месец или месец и половина, дай Боже утре, ако имаме ваксина, кога, къде, как, кого първи. Това искам да ми подготви Здравното министерство. Ние с министър Ананиев сме на среща. Слушам. Господин премиер, по отношение на ваксинирането, България има изключително стройна организация по осъществяването на ваксинирането на всички лица съгласно имунизационния календар на страната. Тази ваксина, за която говорим, или тези ваксини, за които говорим, изискват малко по-особена логистика предвид индивидуалните характеристики на всяка една от ваксините. Създали сме необходимата организация. Нека пак да подчертаем, че ваксинирането ще е доброволно, за всички граждани ще бъде безплатно, които желаят, като правителството е осигурило налични количества от всички видове ваксини, които са измислени, достатъчни за ваксинирането на уязвимите групи. Разбира се, ще останат и до количества за всички български граждани, които пожелаят да го направят. Така че имаме необходимия опит, знаеме как, не е като в други държави, нали, те първа да си създават центрове за имунизация, ще се справиме. Въпрос е да знаем в Европа, че еди коя си ваксина ще бъде приложена, Европейската комисия ще я вземе, ние си я платиме и съответно ще имунизираме.
Това е плана. Така че да имаме тази готовност. Ако трябва фризери, ще купим и фризери. Но към момента виждате, че ежедневно се говори за една, втора или трета. Ние сме участвали в абсолютно всички. Така че, което е най-добро за Европа, ще бъде доставено в България. Благодаря ви.